Ако имате инвестиционно злато за продаване, но не ви се плащат данъци, изгледайте клипа до край. Слушайте внимателно и се записвайте, защото приключваме безплатните уроци. Нямам намерение да отварям очите на целия бранш. Ще използвам тази монета като пример. Преди 2 години отивате и се купувате от някъде за 2000 евро. Днес на 1 май решавате да я продадете за 4000 евро. Според НАП, вие дължите данъци на тези 2000 евро, които генерирате като печалба. Сиреч 200 евро трябва да ги заделите за данък. И това е точно така. Обаче, ако отидете за ложна къща и вместо да алчнете да вземете 4000 евро, а я продадете за 3950 евро, тя ще ви бъде изплатена под формата на заем. А спрямо българското законодателство, на заем не се дължи данък. И така, вместо да вземете лъвския пай от 4000 евро, на които ще трябва да върнете ресто на НАП 200, идвате при нас, ето тук е рекламата не на моята заложна къща, на абсолютно всички заложни къщи в България, идвате при нас, пускате ни 50 евро от пая и срещу тези 50 евро не плащате 200 на НАП. Това е далаверата. Говорих с Нападжия по телефона, не мога да кача разговора, защото не е редно според мен. Човека ми каза, не дей да го раздухваш това нещо, защото някои ще започнат да търгуват, да извършват стопанска дейност, да залагат напред-назад, те ще да ги погнат, да ги фанат и така, едва ли не, да не заблуждавам хората. Да, ама България има 1000 търговски дружества, регистрирани като заложни къщи. Всяко дружество има средно, да кажем, по 5 за обекта. Това са 5000 заложни къщи. Може ли НАП при проверка или при ревизия на физическо лице да изиска справки от 5000 обекта? Защото при заложните къщи всеки обект е с индивидуална база данни. Помежду си обектите нямат обща база данни, освен ако някой специално не си е направил. Така че вероятността да ви проследят, ако вие продавате злато на заложни къщи, е 0. Другото, което е, ако продавате злато на официалните дилъри, те пазят информация за вас и когато им искат, те ще ви я дадат. Те ще им я дадат и ще ви го набият на 2 ката. Така че купувайте откъдето искате, но продавайте където трябва. Това е безплатният урок. Току-що направих реклама на всички заложени къщи в България. Отдолу под клипа ще се оставя номер на банкова сметка, ако някой реши да помогне, може да преведе някой лев, но не по-малко за една монета. Относно потребителите, на много хора току-що реших проблем. За Бургас могат да решат много проблеми. На бургазли за страната малко по-сложно, не е невъзможно. Така че бъдете живи и здрави и ще завърша с една моя любима фраза. Можеш колкото знаеш.